боли от теб. Ще се върнеш, ще ми паднеш, ще се дръжкаш и ревеш. Знай тогава ще те пратя джанки да пасеш. Това овца, това овца, това овца. Била си и оставаш така, това овца. Това овца, това овца. Била си и оставаш така. Била си и оставаш така. Овца, това овца, това И като набесихме праисторията, веднага сещам за македонската история. Господин Рачков, тя е непредсказуема и, както знаем, крие безброй изненади. Тъй като разкриха пряката връзка между Македония и Господ, Те са така. македонските изследователи започнаха да дълбаят и в праисторията. Вижте как македонският учен Василийов разчете няколко резки върху камък от преди 77 000 години. Да биде по-ясно, нели, лаката ги спореда. Значи овдека имаме зта и почнуваме со н, со а и така натаму се до крај можеме да прочитаме. Ако е ова цела таа лигатура на името Македонија, тогаш овдека можеме да прочитаме од десно кон лево Македонија. Така си и мислех. Какво друго ще прочитат? Но нека да чуем все пак необоримите доказателства на учения. Значи има нешто што е многу интересно. Е и Д. Предпоставяме дека се друго може да биде, нели, погрешно. Меѓутоа, ето, Д-то и О-то, кои се наоѓаат како составен дел на именката Македонија, тогаш ова е апсолутно точно, а тоа можеме да го видиме баш кај што... Аз пак абсолютно точно разчитам само локо. Да не говорим, че това на мен ми прилича на отпечатък от праисторическа риба. Чига, бе? А защо това да не е камъка, на който някой праисторически плейбой си е отбелязал бройките, да речем? Не сигурно. Но, все пак, скъпи приятели, нека да се върне на професора и на неговия патриотичен порив. Е дешифрирано името Македонија со старост од 77.000 години. Значи, ние, како македонци, треба да бидеме горди што нашето име, нашата цивилизација, нашата писмена традиција има палеолитски континуитет најмалку 77.000 години. Не знаеш, че кирилицата съществува преди 77.000 години. Дешифрирано името Македонија со старост од 77.000 години. Струва ми се, че този учен и надписа Холивуд ще разчете като Македония. Знаеш ли, като се гледа внимателно в тая табела, прочитам и зачитам името Васил Василевски Зуйков. Така. Зуйков ясно ми излиза. Да ми кажеш, че от преди 77.000 години и све уредо. Ми като се гледам как изглеждаш, може и да. Добре, няма така, че почта с тебе. Време. Време се